Интересно по принцип, нали, за вдъхновението, доколко вдъхновението има, да. Колко можеш да разчиташ на него, за да правиш някакви неща. И моите наблюдения, и пак на някакви хора, не само на мен, че не работи така, работи наобратно. Всъщност, нали? Ти взимаш задачата, почваш да дълбаеш нея и тогава идва вдъхновението. Има един контент креатор, който... Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на хората, които повече действат, отколкото говорят, въпреки че тук си говорим по 2 часа за всякакви щуроти. И най-вече подкастът на хората, които създават сами своя собствен живот и най-вече създават неща. Защото да твориш е да бъдеш човек. Както май се казва този подкаст. И днеска най-вече, най-важното, на гости ми е един изключително готин творец, изключително опитен творец, който се казва Иван Гинев и е веб дизайнер с над 20 години опит, който съвсем скоро вече има и образование по дизайн, освен над 20 години опит работа. Той работи с много интересни клиенти, като например Капитал, за чието веб присъствие стои. Скоро взе негова работа, взе награда за сайт на годината, конкретно сайта на Медиапол и така нататък. И говорихме за него, с него много неща, свързани за дизайн, за живот, за колела, за придвижване в града, колела, най-вече с Л, за придвижване в града, малко за карти Таро накрая, за ентусиастите да останете да слушате, за дизайна, за философията за дизайна, за изкуството, що е то, за работата с клиенти, малко за търговийка, парички и тюнуи, както защото човек като си работи фриленс или не, трябва да се оправи с тия неща. Той освен друга е основател на неговия бранд, който се казва CoGraphics, ако го произнасям правилно. Но няма повече да говоря и да интродюсвам. Оставям ви да слушате, защото разговорът беше изключително приятен. Аз лично се обогатих. Говорихме много за буквите и техния смисъл, и за шрифтовете и техния смисъл, за типографията, което за мен беше много интересно. Надявам се и за вас. Преди да си отделите час половина от живота да слушате, докато се возите в задръстването или сте на фитнес на пътечката, за което също говорихме, ви съветвам да ми дадете пари в Patreon. Като станете Patreon на този подкаст и го подкрепите, защото ви харесва, за да може той да се развива и аз да стана богат. И да коментирате, и да харесате, и да споделите. И така. Слушайте. Дългичко стана. Първо, здрасти, добре дошъл. Здрасти, приятно е да се видим. Благодаря ти, че прие поканата. Много неща имаме, за които мога да се говорим. Вече почнахме, загатнахме някои от тях, тъй като ти си човек с супер много интереси и интересна професия. Мерси. И занимание. Но да, почнем от някъде си, където е по-различно. Видях вчера, май беше постнал един пост с още една лента, ако може. На булевард някой си. Май до НДК е това. Не, близо до пазарчето Иван Вазов е в центъра. Е Да. Тъй като ти се придвижваш доста с колело. Ами да, старая се в София въобще да не карам кола. Да. И мисля, че не е чак толкова трудно и ще е супер, ако повече хора си станат малко от трите букви и се разходят пеши или изберат някакъв друг начин за придвижване. Добре, аз съм на същото мнение и също карам доста колело и хода много пеша и ползвам градския от време на време. Mm-hmm. Но карам и кола. И сега известно време прекарах в един район на София, който градския не беше най-удобния. Къде? Еми това беше около Коловръстното, там Павлово, Бъкстон. Въпреки, че точно до центъра има двойка. И доста е удобно всъщност. Но пътуваш дълго и в градския има всякакви индивиди и хора. Просто чудо защо хората не избират да слезнат от колите. Ами това не е... Значи, проблемите, които решаваме в София и България, реално други градове от по-цивилизовани държави са ги решавали преди десетилетия още. Да. Конкретно за това си спомням, че бях гледал един репортаж по някаква немска телевизия примерно от 70 и някоя година, когато е бил проблема с задръстванията в Германия.
и обясняваха точно това, че има психологически проблем за шофьорите да слязат от колици, да се возят в градски транспорт и да скъсят дистанцията с други хора. Да. Дали, това е голям проблем. Да. Твърде много ти харесва да си в комфорта на колата и си цъкаш радиото и да си цъкаш на телефона, докато висиш в задръстването. Точно. Но нали, това не е рационален начин за движение в 21 век. Не може да се движиш с 2 тона желязо, за да стигнеш до детската градина или до работата си, която е на 20 минути с колело. Да. И тук ще се случи същото. Смисъл, просто е въпрос на няколко години да ги натиснат още малко отвънка общинарите и те да почнат да приемат допълнителни данъци и ограничения, така че да не може да се движиш с кола навсякъде. Обаче, тук говорим за това, че трябва някакъв външен фактор да ти сложи ограничения и ти да се принудиш да пробваш нещо друго и то вземе, че ти хареса. Сега всеки си го минава този път по различен начин. Естествено, че има хора, които имат проблем с придвижването или живеят много далече от работата си или няма транспорт. Нали, има всякакви ситуации, но моя личен път, нали, аз имам 2 деца, съпруга, ходя на работа, ходя на срещи с клиенти и съм успял да си го реша въпроса. Да. Така че смятам, че е възможно за много хора. Около мен имам доста приятели, които също са минали вече на алтернативни начини на придвижване и им е супер. Кажи ми основния аргумент на хората, които ми казват, ти си луд да караш колело или градския мирише, което до някъде е вярно, е как да помъкна детето с мене. Сега ще ти кажа. Децата обожават да са около родителите си. Нали? За тях това е най-важно. Ако ти имаш начин на живот, който ги води в някаква посока, нали? Примерно, ако ти всеки ден ги движиш с кола, те ще смятат, че това е окей. И ще им харесва това и ще смятат, че да се движиш с кола е окей. Ако монтираш столчето на колелото и почнеш да се движиш с колело, децата ще се кефят на каране на колела. Mm-hmm. И понеже, когато си, нали, когато първото ми по-голямото дете, което сега на 14, тогава карах кола, когато беше в детската градина, то беше свикнало на това. Така и не успях да развия в него някаква голяма любов към колоезденето. Нали? С него караме понякога, но не мога да кажа, че това му е най-любимото занимание. Докато с малката, която реално първите 3 години, когато ходеше на детска и на гледачка, нали? докато намерим къде да я запишем, я движих само с колело. Тя в момента обожава да кара колело. Да, нали, за нея, като ви кажа, че ходим някъде да караме колела и да едем сладолет, тя вече е супер щастлива и това е, нали, нормално. Това е видяло, това е възпитанието в крайна сметка. Тоест, освен, че е нещо, което ме предизвиква така духа и е нещо, което обичат децата да правят, е и породено от навиците, които, нали... Абсолютно е въпрос на навици и възпитание, когато става дума за, нали, хора, които те първа ги изграждаме. Сега вече възрастните хора изисква малко по-осъзнато взимане на решение. Да, защото нея ти се качил в колелото, обаче ти се решил да я качиш. Нали, много малки, много малко родители ще решат да си качат детето на кошче на колелото. Ти имаш ли притеснения от гледна точка на безопасност, например? Имах някакви притеснения в началото, обаче по това време вече аз карах колело редовно. Mm-hmm. И това ми беше супер вариант да си дигна физическата активност, защото аз мисля, че е важно човек всеки ден да си трупа там и 30 минути до 1 час физическа активност. Да. Нали, това е единственият начин да успееш да оцелеш, защото остаряването си е тук, нали, няма мърдане от него. И за мен е това време, в което аз с нея отивах до, нали, от стрелбище до Лозенец, там колко 20 минути и обратно до офиса след това, което са още 25 минути, беше супер. Защото това ми е безплатна тренировка. Нали? Използвам го като повод да се раздвижа. Да. И честно казано, мисля, нали, че на имунитета и се отрази много добре това цялото време. Мисля, да. Защото говорим за целогодишно, нали, зимата и лятото. Зимата с скафандъра, нали, децата имат ни такива дебели дрехи скафандри. Да, да, да. И е супер яко. Никога не съм имал инцидент, между другото. Тоест, с малко повече в главите ни нещата почват да стават по-страшни, отколкото са наистина. Ма това всичко е майндсет, човек. Просто майндсет. Ти се нагласил по този начин. Ти падал ли с колелото в София? Или някой блъскал ли те? Ами да, значи аз средногодишно правя между 3-4 хиляди километра на колело, от които около половината може би са в града. Естествено, че съм падал. Нали? Това сега ме питаш дали съм правил ПТП. Нали? Да. Ако постоянно ползваш кола, естествено, ще че се случи, момент, да. Но не е нещо страшно. В смисъл,
Зависи какво е, да. Случва се, да. Проблемът е с колите, нали, които има шанс да те блъснат, ако караш на платното, защото не пазят. Аз съм шофьор и спазвам правилата. Нали, знам... Това е голям плюс. Да, определено е много различно, когато знаеш какви са правилата и знаеш как се държат да. Шофьорите. Тоест, ти можеш да мислиш като шофьор, докато караш колело. Да. Това е плюс и хората, които са колезачи, но не са шофьори, трябва да понаучат и тия правила, защото... Защото велоалея има вече малко по малко, да, да. Ама все някога ще се наложи да следи. Особено ако караш шосейки, ти си по шосейките, нали така? Да, шосейки карам основно. Single speed? Имам single speed, което карам в града и на извънградско си карам шосе и понякога карам cycle cross и gravel, нали, което да. Е там по пътеките нагоре. Да. Ма гледам, аз шерваш single speed, фиксите някакви работи и винаги са много... Ами... София всъщност е доста малък град в сравнение с други градове и един сингъл спид ти решава много хубаво въпросите с придвижването. Нали? Да. И аз опитвам да обясня на хората също. Колелото, което карам, го купих за 170 лева от... може ли я казвам имена? Всичко. От това LX го взех да. За 170 лева от някакъв човек. Сложих му нова седалка, примерно нещо такова и от тогава си го карам. Никакъв проблем. Сингъл спида. Коя година гордо се окупи за 170 лева? Преди година и половина-две. Това е добра сделка. Мисля, че е супер. Сега да. Вече след пандемията колелата станаха доста скъпички. Ами след дори пандемията всичко стана някакво много дори трудно. Дори в OLX. Ма те голям бум имаше на колела по време на пандемията. Усетиха се, че плюсовете, нали, на колоезденето. Защото нямаше много какво да правят хората и се усетиха, че могат всъщност да карат колело. Да, да, беше, да, пандемията беше много интересен период, свързан поне при мен с колоезденето, защото беше забранено да се излиза от София. Не знам дали си спомняш. Да. Имаше хайки от полицаи, да, които стояха и пазиха изходите на София. А ти караш шосейка навън. И аз карам шосейка навън и какво да правя, какво да правя? Открих обиколката на София по околовръстното. Нали? Да, Тур де София се прави за около 3 часа по-скоро, 3 часа и малко. Тега. 60-70 км правиш по външния ринг, нали, по околовръстното, около София. Значи все пак не е чак толкова малък град. Ей, сега това е, нали, най-дългия вариант. Ако, да, ако решиш да цепиш напряко и примерно от тук да отидеш до Дружба, да, ти е 15 минути, 20 минути. Да. Но сега хората, които казват ти си от да караш колело в София, сега пък тотално казват ти си от да караш по околовръстното. И много често ми се е случвало познати хора, приятели, да се возим така то по-лудия, къде е тръгнал с колелото по околовръсто. То не е ли забранено, брат? Ами, реално можеш да се движиш по околовръстното без да нарушаваш правилата, ако използваш локалните платна. Те затова са сложени. Да. Реално градоначалниците, не знам как. Някой го е решил в някакъв момент, но реално дори по Цариградско, което е забранено, всъщност едната посока е разрешена. Да, където има локално. А където има локално е забранено. Тоест, нали, направено е така, че. А, на Цариградско фокалното е забранено колело. Значи, Цариградско е двупосочно, нали? Да. Посоката, която е от центъра към Младост, е разрешено, защото, да, няма локално. Да. А в другата посока е забранено, защото има локално. А, има караш локалното. Да. Така, да, че ти е, нали, това ти е вариант. Но е факт, че общината не се грижи добре за колоездачите. Нали? Факт е, да. Да. Аз участвам в един проект, който е всъщност приложение, което стъпва върху такава специална инфраструктура и всъщност целта му е да се види как изглежда София от гледна точка на колоездачите. Нали, да се направи като инфраструктура на това, какво реално се случва в София, къде карат това хората. Това звучи жестоко. Да, и това е в момента в разработка, все още не е пуснато официално, но има бета, в която могат да се включат хората. Да. Ако искаш, после мога да ти дам линк. С удоволствие, да видиш. Да, има го за Android и за Apple. Да. И всъщност, нали, там се вижда как карат хората, къде са проблемите, къде има дупки, къде има задръствания, да, всичко това излиза там. И е факт, че ако си от младо си искаш да идваш до центъра, си ощетен, нали, ако караш колело. А това кой го прави този проект? Има ли общо с общината или нещо? Ами не, няма общо с общината и като цяло хората, с които го правим, аз съм по-малко замесен, защото аз се занимавам само с интерфейса на приложението. Да. Хората, които са по-сериозно замесени, девелоперите, така срещат доста голяма съпротива, нали, на общинско ниво за такива неща. Трудно е да работиш с държавни институции, когато искаш нещо да се случи бързо. Може би това е, нали, най-големият, да, проблем.
Аз сигурно се сещам за кого говориш, но сигурно не можем сега тук да говорим. Казва се WeRight, все още е в бета фаза, да. Но така имаме вече затворена общност от хора, които го използват и дават идеи какво може да се развие. Супер. И е доста яко смисъл да си го ползваш, докато караш, да може да отбелязваш и да казваш на другите хора къде има проблеми. Това да. Е едно от хубавите неща. Да. Къде има кучета, къде има ремонти, къде не можеш да минеш, защото кормилото ти не може да мине между колите за задръстването. Да. Такъв тип неща. Абе да ти кажа, аз избягвам да говоря тук в този подкаст за политика, за някакви такива щуроти. Обаче, както ти каза, европейските градове, които решават тия проблеми, които ние сега решаваме, те са ги решили отдавна. Щото, нали, гледам подобия под подобни подкасти на моя на Запад, англоговорящи, те съвсем не засягат тия неща. Но там много от тия проблеми са решени. И ние тук неизбежно е да не ги споменем, защото те ни дразнят. И аз се чувствам отговорен от време на време да казвам тия неща и да ги обсъждам и да повдигам вниманието по някакви въпроси, колкото и малка аудитория да имам и който и да чуй. Просто тя е много смислена. И сега нарочно ти задам тия въпроси, защото или ти си човек, който има бизнес, ще споменем и други после неща, които развиваш, семейство, дизайн неща, арт неща, какво забих тук да към пак. И си интегрирал в ежедневието си, например, придвижването с колело в града. И градски транспорт, нали? Вчера висях в задръстване, оня ден исках да отида до Декатлон на околовръсто и после до моя коледни подаръци. Това беше най-голямата грешка в живота ми. В смисъл, аз просто бях зает през деня, исках да го направя по обяд, преди обяд, когато няма хора. Обикновено затова водя този начин на живот, за да мога да избягвам хората. Тоест аз харесвам хората на опашките. Те в мола съобщаваха, моля ви, удължете престоя си, не мога да се излезе в момента. Нали? Да. От коли. Във всяка кола по един човек. 500 коли да има, не съм много 500 човека. Да, обаче си представи тапите, които се получават, където примерно имаш един изход, който, да. С който може да минава една кола на всеки 20 секунди. Точно, примерно, и точно. Като го множиш по 500 или по 1000. И става мазъл. За съжаление така. Има една игра SimCity. Да. Да. И мене много ми се иска повече хора, които се занимават с управление на хора и инфраструктури да са играли, защото там... Едно от първите неща, които виждаш е, че колкото по-големи пътища строиш, толкова повече коли се движат по тях. Да. Нали? Шанса да решиш проблема с трафика не е да строиш още ленти, да. Нали, още кръгови, още паркинги, защото ти по този начин поощряваш използването точно, на кола. Точно. Тоест, нали, трябва да измислиш начин хората да ни име това най-добрия вариант. Да. Само ти кажа, понеже темата ми е много интересна и рядко ми се случва да говоря, супер, да. Да си общувам по тая тема. В Лондон бях преди 10 години и сега ходех наскоро. Живял си там или? Не, просто да. На туризъм, на екскурзия. И това, което видях, че се случило за 10 години е брутално. Те са полагали усилия и в момента Лондон е град, в който можеш да се придвижваш с колело и хората го правят. Има вече огромни алеи и супер много хора, които се движат с колела. Преди 10 години имаше намек за това нещо. Нали? Примерно бяха направили на светофарите зони пред колите, като има светофар, където да отпред да могат да спрат колелата, защото се изнасят по-бързо. Да. В момента вече има огромни алеи, които са само за колела и хората ги използват. И като цяло в центъра има, доколкото знам, доста тежки регулации, почти няма коли. Да. И никой не се оплаква и живота продължава. Никой не се оплаква, е истината. Не е страшно. Да. Нали? Не е страшно. Стига да е удобно за хората, не е никак страшно. Не знам. Надявам се да стигнем до там, защото трябва да стигнем. То е малко като такова, като, нали, като тръгнем в тази посока, ще има и други позитиви. Едно от нещата е, че хората ще са по-здрави. Да. Това ще въздуха се ще е по-чист. Въздуха ще е по-чист, децата ще са по-спокойни. Да. Нали, нещо, което много ми липсва на мен е това, че когато имаш деца, не можеш да ги пуснеш да играят на улицата. Да. Нали, ние това сме го забравили въобще вече като възможност. Да. И сега с тази улица Шишман, която дълго време беше затворена, си видя, че всъщност е окей. Окей, да. Мисля, че в Бургас или Варна бяха затворили някаква крайбрежна улица, която доскоро е била за автомобили, вече не е. Да. Първо такива писнаха всички и после всички са там с колелата и децата. Да. Един кмет бях гледал на американски град, щат, нещо си. Той дава пример.
малко по памет разказвам, може да си попадам на това, затварят някаква улица пак така за автомобили и някакъв човек май се беше разбрънкал и му пише гневен имейл, че не може да се паркира Поршето, защото има вила там. Но в същото време 1000 човека още почват да карат колело и пеша. И така нататък, идеята е, че ако направиш условията, хората ще го ползват. Нали? Ходиш на плаж, където има пясък, не ходиш на плаж, където има вълнолом там или какво. Да. Супер, ами де да знам, дано почвам да се замислят хора, дано хората да пробват да се движат по друг начин, да видят, че не е страшно. Не е страшно, може би това е. Признавам си, аз понеже последните 3-4 години много с колело се придвижвам, single speed, и пак се свикнах на комфорта на това да не се бутам с хора и така нататък. Беше ми малко тегаво постоянно, като чакаш на редовен транспорт, наистина, който вътре има всякакви откачалки, мирише, ама той в Париж е така. И пак това не е задължително, не, да е така. Метрото, не е примерно, задължително, е супер. Да, има понякога колата си има предимство. Метрото е супер, да. Трябва повече метро да има, според мен. Мене ми много добре ми се получава тая третата линия на метрото, да, защото ходя за Нов Български. Офиса ми е близо до спирка, до център се стига с нея, реално. Супер е, да. Да. Нали, безконтактно плащане, качваш се, слушаш си музика. Да, сега ме промени с билетите. Слушаш музика, подкасти, слушаш подкасти и подготвяш се, можеш и да си поработиш. Да. На телефончето. Аз обичам да си чета, докато се возя. Да. Носиш ли си книга или? Ами, напоследък си нося един четец, защото не всички книги, които имам, са на хартия. По принцип, да, обичам повече чета на хартия, обаче, когато не мога, чета на този ридър. Да. Добре, да оставим колелата за малко. Ама, а ти, всъщност, още един въпрос за колела. Кога почна това дългото коло ездене извън градско? В смисъл нещо, което правиш от детели или? Не, в никакъв случай. Една такава трансформация ми се получи преди, може би, 10-ти години, 8-9 години. Преди това си бях, нали, класическия човек с моловете, фитнеса и колата навсякъде. И в един момент, да, в един момент скрих пътеката в фитнеса, където можех. Даже си спомням сега, като питаш се сети. Да. Намерих си едно приложение, в което се развиваше една история, такава постапокалиптична с зомбита, където за да разбереш каква е историята, в която ти си главен герой, трябва да въртиш, нали, да ходиш, да тичиш. О, вау! И тя беше супер яка. Още съществува, между другото. Zombies Run се казва. Zombies Run. Да. И то е всъщност ти си главният герой в историята, където ти си някакъв такъв бегач между отделните села, които са останали на хората, и помагаш да се разнася информация, да се носят лекарства, нали, спасяваш някакви хора. Да. И това го правиш като тич. Да. И открих, че ме кефи да подтичвам. И следващата стъпка беше, нали, да изляза да тичам навънка. Да. И веднъж като излезе човек и види колко е хубаво сред природата и на откритото, и няма връщане назад. Да. И малко след това открих колелата и оттам вече, нали, беше неизбежно, нали, да стигна до дългото колоездене. Да, неизбежно. И аз, мен нещо подобно ме е хванало като път, и сигурно скоро ще се взема шосеен, който става за извънградско. Ще те консултирам. Да, с удоволствие. Аз доста хора и дори хора в подкаст си идвали, които карат. Но сега малко почвам едно връщане малко към фитнеса, но просто защото е много студено, пък искам да бутам някакви неща повече. И въпреки че аз съм тичал даже с, мисля, че с наши общи познати на 0 градуса навънка в Борисова, на лостове съм ходил и на минусови температури. Чувал съм, че рекорда на маратон е направен при 3 градуса. Да. Така че. Да. Окей, да. Okay, и даже повече се кефа, защото няма и тогава и на лостовете хора. Но и разнообразието е важно. А и залата има чар, ако искаш да ползваш тежести и някакви такива неща. Но спокойно можеш да си направиш много хубав план, без да ползваш, да, тежести. Да, просто аз толкова години тренирам без, че малко ми се доприиска пак да ползвам нещо. Mm-hmm. Това е истината. Да. Да. И имам треньор, нали, той ме адвайзва. Но няма да стига толкова за мен. Просто е интересно, защото, нали, хората с шосейките за масовата публика са едни странни мъже
дец носят клинчета и се правят на коездача, ама не са. Термина е мамил. Middle-aged man in lycra. Е, нали, термина. Да, да, много подигравки отнасяме за това нещо. Обаче е факт, че като караш с лycra на примерно 60, 100, 200, не, 200 не съм карал, но над 100 км задължително ползваш такива неща, защото не, иначе се протриваш. Еми да, да, да. Но това трябва да, да го знаеш. За да. А като си карал, аз виждам, че е нещо друго, като зареби някой по колело и ако е зарибен при това на спорт и тича, следващото е триатлон. Да, аз не съм там, но имам такива познати и това са неизбежните неща. Не ли? Да, но триатлона вече си така, те доста му се подигра, че е спорт за бели мъже от средната класа. Да. Това не е, не е спорт за всеки, защото изисква да имаш достъп до басейн, достъп до шосейно колело и нали, време да, да ги правиш тия неща. И да се възстановиш. Да. Защото то си е бал майк, да, да, с извинение. Но да. Имам познати, които го правят това и много им се възхищавам, че са стигнали до там. Ами то София си става и за това да ти кажа. Смисъл, имаш примерно велоалея на Повитоша, стигаш до Спартак. Те да, знам. Да, да, ще видим. Яко, яко, да минем малко на дизайн нещата, защото е интересно. Това, което ми е интересно на мен, първо, аз се те питах преди малко, какви сте изложби, какви сте неща, да постоянно споделяш. Моля ли разкажеш сега първо, да разкажеш за това, тая изложба последната. Да, каква е, защо е? Отзад напред. Еми, както искаш, да. Добре, значи тук може би трябва да кажа първо, че аз се занимавам с графичен дизайн от 20 много години. Да, реално още също. В гимназията започнах да, да правя училищния вестник. Видях, че това е моето и работех за пари, правяки дизайн, още докато бях в гимназията. И от тогава не съм спирал да се занимавам с това. Един от тях хитрите ученици. Бяхме трима души с компютри. Да. Тогава. Да. Да, и беше много як период, защото видях реално началото на интернет. И wow. Видях и началото на Windows. Нали? Съвсем, съвсем от началото на нещата съм в това нещо. Жестоко. Дълго време казвах, че се занимавам с дизайн, но вече мога да кажа, че съм дизайнер, защото завърших висше бакалавър по графичен дизайн преди две години. И тук преди още няколко седмици завърших магистратура пак по графичен дизайн в Нов български. И всъщност дипломния ми проект беше възстановяване на един стар шрифт от 50-те години в дигитална версия. Тоест, нали, авторска интерпретация на шрифт от 50-те години. И част от работата, след като направих шрифта, беше да го покажа как работи, нали, как може да се използва този шрифт за някакви неща. Mm-hmm. Че това, че е правен преди 70 години, не означава задължително, че не може да бъде модерен. Да. Нали, не може да си кажеш с него това, което имаш да кажеш. И започнах да правя серия от плакати, които са посветени на някакви мои любими книги, на филми някакви такива, които са ми харесали. Mm-hmm. И всъщност това е... Когато направих защитата, ми предложиха да направя изложба с тези плакати в университета. Яко. Да. И ти си видял някакви плакати да. Във фейса. Да. За всеки плакат си има някаква история. И това е хубавото на книгите, на художествената литература, че имат много богата история и може да се хванеш за много неща, да. когато работиш. Къде може хората да видят това, които се интересуват повече? Беше доскоро в фоайето пред аулата на Нов български. Мисля, че вчера приключи и от тук нататък вече департаментът ще реши какво да прави с плакатите. Вероятно някои от тях ще бъдат по коридорите на университета. Mm-hmm. Отделно аз имам сайт, на който ще разкажа още малко за работата. Сайта, да, така че да. И вече нали, при request мога да правя отделни копия за хората, които да си ги купуват. И да си принтове, да си да. Правят и да си. Да. Добре, това звучи много яко. Прав си малко, прескочихме много неща, но ти може би си разказвал и на други места, и хората, които следят знаят, но тук идва интересната част, нали? Ти си 20 нещо години опит, без да имаш такова образование. И на всичкото отгоре явно ти е супер интересно, щом влизаш толкова в дълбочина, правиш плакати, отделяш време лично за да твориш в тази тема, нали, не е само да го работиш като работа за клиенти. Явно си открил призванието рано, така да се каже. Мисля, че има голям късмет да знам какво ми се прави и да го правя достатъчно добре, че да мога да живея от това. Как става схемата според теб? Тук е много вълнува хората тази тема винаги. Как да си откриеш призванието?
Ами то, ако отговоря и нали, ако имаш някакъв прост отговор, ще да е много, много хубаво за, нали, за милиони хора, които да. Не са го намерили това нещо. Така, ако съдя по това, което ми се случва с децата, нали, които отглеждам, да. Много е важно да осигуриш на човек възможност да пробва много различни неща, за да разбере кое е неговото по-отрано. Просто всякакви извънкласни дейности, всякакви хобита, трябва да ги преследва човек, защото не се знае, може някой от тях да е неговото нещо в този живот. Имах късмет от рано да знам, че ми се занимава с дизайн и винаги съм усещал, нали, че мога да подреждам неща иерархично, което за мен е в основата на, на дизайна по принцип. Нали, винаги това ми е доставало удоволствие. И имах възможност да се занимавам с това. Преди... Какво значи има възможност? Означава, че в началото съм работил за много малко пари, за да го правя. Да. И полека-лека си се получават нещата, нали, когато работиш. Но как започна? Как каза, че още като ученик си имал клиенти? Как стана така, че първо, че имаше клиент, как придобил уменията още тогава, за които беше някой готов да ти плати? Сега ще ти кажа. Ти художествена ли се учи? Не, учил съм в класическата. С латински, гръцки, старобългарски иврит. Окей, тук става някаква връзка с шрифтовете. Да, вероятно има някаква връзка. Смисъл, нали, хуманитарни неща са ме вълнували винаги. Да. Но, примерно, историята никога не съм харесвал и не знам аз как класическото успяха да ми издържат 5 години и да успея да завърша. Но в училище правях училищния вестник на компютърни програми. Да, и усещах, че нещо такова ще е. После ме поканиха да участвам в един проект, който беше студентски проект, такъв с пак мултимедийни неща, но имаше доста дизайн в него. И полека-лека започнах да задълбавам. Реално това беше началото на интернет. Нали? Това беше времето, в което почнаха да се правят сайтове. Да, нали? Да, стана нужно това нещо. Да. И реално моя бекграунд е по-скоро от онлайн нещата. Полека-лека минавам към класическия дизайн в момента. Аз имам много повече опит като дизайнер на интерфейси и на сайтове, отколкото като принт дизайнер. Да. И всъщност затова ми харесва и университета, защото аз продължавам да се занимавам с такива неща академични, че е малко по-теоретично, малко по-исторически гледам на нещата и много хубаво ми се балансира с работата, която пък си е класически комерциален сайт, комерциални неща, най-често сайтове, електронни някакви издания. И някакси естествено при теб се случили нещата още от рано. Защото, знаеш, кога аз нямам теория, но има хора с теория, че човек не си намира призванието, ами, нали, да не кажем философски, призванието му го намира. Просто избира нещо да прави, пробва. Ако не му хареса, пробва друго. И всъщност страстта не се... Ти не го правиш, защото имаш страст. Тя изчезва, тази страст. Ти като почнеш да го правиш и задълбаваш материята, тогава вече се разпалваш наистина. Абсолютно е така. Това е много интересно по принцип, нали, за вдъхновението. Доколко вдъхновението има... Да. Колко можеш да разчиташ на него, за да правиш някакви неща. И моите наблюдения, и пак на някакви хора, не само на мен, че не работи така, работи наобратно. Всъщност, нали? Ти взимаш задачата, почваш да дълбаеш нея и тогава идва вдъхновението. Има един контент креатор, който не му знам името, но най-известният му клип се казва Everything is a Remix. Да. Да. Чакай, гледал съм го това. Кой го беше направил? Добре, да. Той се занимава в принцип с това, нали, как се организира знанието, как стигаме до нови идеи, как работи креативността. И той обясняваше за това как работи всъщност творческото мислене и как ставаш креатив, как ти хрумват нови неща. И обясняваше, че се минава първо през тия периоди, където трябва да събереш цялото знание, което имаш по дадена тема, да го каталогизираш, нали, да го подредиш, после да го оставиш и да приспиш, да почнеш да правиш други неща и през това време мозъкът ти на подсъзнателно ниво почва да работи вече по този проект. И тогава ти хрумват новите неща. Всъщност, да. Нали, новите неща са синтез на някакви неща, които вече съществуват и които са ти в главата. Да. Но за целта трябва, нали, да се помъчиш и да стигнеш до тях. Трябва да сложиш нещо, да оставиш съзнанието и свършиш работа, да заспиш и после отваряш вратата. И така се получава. Да. Най-често комбинираш няколко неща в нещо ново. Нали, това представлява, може би, дизайна. Good artist copy, great artist steal. Какво мислиш за това? Ами, със сигурност, когато работиш, си взимаш много от нещата, които си ти в главата, като визуална култура и като спомени, като неща, които си видял.
Въпросът е наистина да намериш къде да вкараш нещо ново от тебе. Т.е. да има винаги някаква нещо, с което да си обогати от това. Да не е просто копиране в крайна сметка. Да. И да крадеш от повечко места. И да, да разглеждаш всичко и трябва да си адекватен на времето в крайна сметка. Да, адекватен на времето. Какво значи за теб? Какво значи точно това? Ами, означава, че в визуалните изкуства и в популярната култура нещата се развиват. Нали, хората отиват на някъде, като цивилизация, като култура. И в крайна сметка дизайна е просто част от тази култура. Той mm-hmm. трябва да се движи заедно с нея. Да. И понякога той насочва, но при всички положения не стои на едно място. Няма как нещо, което си направил преди 10 години, да изглежда в очите на хората по същия начин в момента. Да. Нали, трябва някакси да усещаш какъв е този дух на времето. Да, да. Това е добро. И те, това е малко като с тенденциите, нали? Да. Те се повтарят понякога обаче. Ами аз точно за това мисля, че е много важно човек да, ако се занимава с визуални изкуства, да учи история на изкуството. Нали? Да види какво се е случвало през годините, да. През вековете, за да осъзнае, че той е част от този целия, нали? От това цялото нещо. Света не започва с нас. Нали? Нали? Нито е започнал преди 50 години. Да. Конкретно с буквите ми беше много интересно това с този проект, защото за да направиш един шрифт, трябва много ресърч да правиш и много книги да разгледаш. И в един момент съзнах, че всъщност латиницата е азбука на 2000 години. На 2500 даже. И ти правиш някакви неща, ама стъпваш върху изкуство, което е на 25 век. Да. И не започва с тебе. Значи да, няма как да ти си първи. Дори ти си просто една. Добре, може ли да разкажеш малко повече за шрифтовете и дизайнването? Защото мисля, че масово хората тотално не осъзнават какво значи това да направиш шрифт. Не осъзнават нещата, които четат, че са написани малко по различен начин буквите. Не осъзнават колко е трудно и най-вече не осъзнават колко е важно и каква история ще разкаже всеки шрифт. И каква тежест може да има едно послание, написано с един шрифт и също послание, написано с друг. Може ли да навлезе малко такъв дълбочина първо? Може би как ти разбра силата на този като типография, нали? Да, типография е цялата тази зона на дизайна, която се занимава с създаването и използването на шрифтове. Да. Всеки дизайнер работи с шрифтове, това е неизбежно, но аз лично отлагах колкото можех повече момента, в който ще започна аз да правя някакъв шрифт. Тега ли? Да. И тук, нали, нещата, които говоря, в никакъв случай не съм толкова опитен, колкото други типографи. Да, специалист типограф. Да. Имам наблюдения, но имам някакъв... Това е твой опит, да. Шрифтовете са нещо, което хората използват без да се замислят. По начина, по който си сипват чаша вода, изпиват водата и не мислят за чашата. Точно. Не? Почват да мислят за тия неща, когато нещо не работи или когато нещо е по-странно. Да. И пак, нали, това е, в същото време това е реално най-стария вид дизайн. Ако разглеждаме типографията като вид дизайн, бихме могли да кажем, че това е най-стария вид дизайн, който да. Много, е много преди други видове дизайн. Нали? Преди да има лога, преди да има motion graphics, преди да има табели за правене, е имало вече букви и шрифтове. Да. И наистина особеното при типографията е, че един шрифт е страхотен, прави се много бавно с години и накрая хората просто не се замислят докато го използват. Това е може би най-голямата награда. Нали, доста неблагодарен. Доста неблагодарно звучи, но най-голямата награда е всъщност той да влезе в културата и да хората да спрат да мислят за него. Да, всъщност да. Да, и много от шрифтовете, които използваме в момента са такива. Нали, примерно шрифта Futura. Да. Е направен по времето на Bauhaus движението. В Германия преди Bauhaus години. Bauhaus е движение в дизайна. Точно така. Само това е движение в изкуствата. В изкуствата. През 30-те години на 20-ти век. Окей. Okay. И шрифтът е създаден тогава. В момента го използват, съвсем доскоро го използва IKEA, Volkswagen да. И Supreme марката е всъщност с Futura. И да, и никой не мисли за това и просто го използва, защото шрифтът работи и е добре направен. Искаш да кажеш, че логото Supreme, всъщност буквичките са от Futura. Всъщност е Bolt Italic Futura, да. Bolt Italic Futura, IKEA примерно е не Italica, е Bolt. IKEA си смениха наскоро шрифта, но преди това дълго време комуникацията им беше изцяло с Futura.
Те за да го ползват, извинявам, пак че се прекъсвам, той е безплатен шрифт ли или трябва да си го лицензираш? Лицензираш го задължително. Да, не е фри. Някой го е измислил и сега... Да. Да. Тъп въпрос, но защото предполагам, че някои слушатели си мислят сега за това нещо. Важен въпрос всъщност, нали, тук, ако трябва да ги разкажем набързо нещата. Всяка операционна система, която си купуваш, ти даваш някакви пари за нея, дори да ти се дава безплатно. Нали? Windows и OS X са платени операционни системи и част от това, което ти купуваш всъщност са шрифтовете, които са вътре в тях. Да. Съответно, ако си на Mac, използваш Helvetica безплатно, ако си на Windows, използваш Arial безплатно. Да. Или Times New Roman, или някой си друг шрифт. Оттам нататък вече има шрифтове, които са безплатни, които можеш да си свалиш и да си използваш шрифтове, които са платени, за които си купуваш лиценз, за да ги използваш. Футурата, мисля, че че беше вградена в OS X, т.е. мисля, че има част, нали, от лицензия, част от сено, ти си го купил вече. Да. И оттам нататък вече, ако я нямаш, си я купуваш. Шрифтовете са достъпни. Но не е за комерциални цели. За комерциални цели задължително си я купуваш. Да. Да имаш лиценз да използваш. Mm-hmm. Стигна преди това до Bauhaus движението. Да. Че шрифта футура се зароди от тогава и хората не осъзнават. Да, това е, нали, шрифт на стотина години. Да. И изглежда абсолютно адекватно и в момента. И това е нищо. Има шрифтове, които са още по-стари. Да. Нали, примерно шрифтовете на модните списания, така наречените антиква шрифтове, да, те са от 16-17 век. Така ли? Да. Значи този тип шрифтове с дебели гради, нали, дебела част и тънка част, както е надписана Волк. Да. Това всъщност са шрифтове, които са станали модерни 16 век. Да. Това серифни шрифтове ли са? Серифни шрифтове са, да. И те са си наложени за модния свят. Точно така. Защо когато... е това така? Защото имаме визуална култура. Имаме, свикваме, когато видим определен надпис, определен шрифт, ние да го свързваме с определен дял на човешката култура. Този тип шрифтове, за които говорим, нали, с, това се нарича висок контраст между тънките и дебелите части, свикваме да ги възприемаме като нещо с мода, с лукс, нали, такъв тип неща. Да. Други шрифтове, които приличат на тези римските надписи от едно време, тях пък като ги видим, ги свързваме с адвокати, с административна някаква работа. Да. Нали, те си носят такъв дух. Геометрични шрифтове, какъвто е, например, футура, ги свързваме вече с повече с комерциални неща, с мода, защото те са се появили по времето на индустриалната революция. Нали. Да. Те са така по-модерни, по-геометрични. Да. И всеки шрифт носи някакво послание. И примерно, нали, един така по-негативен пример е, това са така наречените фрактур шрифтове. Това са тези, които са black letter шрифтове, които са тип готическите шрифтове. Така. Той има и готик шрифт. Да. Но готическите шрифтове, които са използвали в Западна Германия през средновековието, дето са с едно перо писани, както е, нали, класически готически шрифтове по старите книги. Германия започва да ги използва като част на нейната идентичност, когато става националистическа държава. Да. И, нали, най-неприятният момент е, когато този шрифт започва да се свързва с Втората световна война и с нацистите. Да. И в момента, когато видиш такъв шрифт, да речем на бира е супер, на някаква кръчма е супер, но в същото време бях видял една снимка, някакъв шофьор в градския транспорт в Германия си сложил тук могат да се качват само германци, написано с такъв шрифт. И това вече, без да казва нещо, което е, нали, проблем, самия факт, че използва този шрифт, вече носи определени асоциации. Абсолютно. Ето добър пример, макар и негативен, как шрифта разказва история. Нали? Да. И всичко, което използваме визуално, може да предаде силно послание, история подсъзнателно. Дори на човек, който не разбира от шрифтове. Да, ние ги свързваме с някакви неща. Пак готическите шрифтове, примерно, са много популярни при затворниците в Америка. Нали? Испаноговорящите много обичат да си слагат такива с готически шрифтове, да пишат Сан Андреас и някакви неща. И това се свързва. Нали, шрифта почва да се свързва с тази култура. О, бях видял някъде много добро меме. Меню, лого, чама, не знам кой беше шрифта. Лого на погребална агенция и на кръчма в
класическа кръчма, нали, и такова, и бяха с един сиращи шрифт. В България такъв тип шрифтове са на тези църковно-славянските шрифтове. Да. Нали? Ижица има един шрифт от едно време. Окей. Okay. Той се пляска на всичко от некролози до менюта с чевермета. Точно, да. Нали? Бяха едно до друго и аз си казвам, Боже Господи. Манастири, народни танци, всичко. Да, всичко той, всичко е, той е точно пример за такъв шрифт, който започва да се свързва с някакви неща. Ама брандиран ли е този шрифт вече с българското? Не знам. Ами, тая тема е много щекотлива въобще за българската писменост и не знам, нали, доколко ще е интересна на зрителите и слушателите. Ами, що да не? Всъщност шрифта е политика. Нали, какво ще е една държава, какви шрифтове ще си избере и как ще иска да се представи пред света. И кирилицата е такава тема, нали, за България. Ние много обичаме да се бием гърдите, че ние сме създали, че цялата кирилица е от тук. Да. Като в същото време омаловажаваме ролята на други държави, които са участвали в това. Тъжа. Да. Реално кирилицата в момента се използват стотици милиони хора по света. Така е. Да. И се развива много в рамките на Руската империя. Те са направили промени. Те са превърнали от църковен шрифт, какъвто е била преди това, църковно-славянски, в модерна азбука, както е, която използваме в момента. Която и ние ползваме. Да, но ние, нали, предпочитаме да не говорим за това. Ама аз мисля, знаеш ли, че при повечето хора те не осъзнават, че говорим за буквите, за шрифта, а казват, че ние сме измислили писмеността си, нали? Макар че те половината букви се припокриват с латинските, аре да не казвам. Гръцките се припокриват, защото когато започваме да използваме славянска писменост, тя по това време е славянска, всъщност целта е била да се измислят, да се измисли азбука, която да отразява езика на славяните. Да. И са взети гръцките главни букви и са добавени няколко още символа, нали, нови, които са всъщност, те са нови. Те изразяват звуци, които ги няма в, нали, византийските там, гръцките. Подобни, да. Разни гласни има по-странни. Голяма носовка. Да, и така се е появила всъщност кирилицата. Mm-hmm. Но кирилица като термин съществува от 18 век, 17-18 век. Така. Преди това никой не е наричал кирилица. А как са наричали? Славянските букви. Славянските букви. Да. А думата, не е и глаголица. Не е глаголица. А всъщност думата славянин вероятно идва от слово. А, окей. Така, че... Човек, който говори. Да, това е означава, нали, реално буквите, с които пишеш. Нали? Да, буквите, с които пишеш. Много интересна тази тема. Просто е, тя е много дълбока и много нишова. Дълбока, нишова и противоречива и ще засегне на някои псевдопатриоти. Ами да, сега излиза един нов сериал, който се казва Тайната за буквите. Той изглежда брутален. Този, който е типа... Game of Thrones. Да. И там ще се наговорят много глупости. Но. И много хора няма да схванат разликата между документален филм и фантастика. Абсолютно. И фентази. Да. И после ще цитират някакви неща и за някакви магиосници, за някакви мистериозни букви. Да. Просто ще стане страшно, защото докато една група хора се опитваме да правим едно нещо, друга група, сто пъти по-голяма, ще види другото. Да. Ма е много яко, защото най-накрая ще се направи такова нещо в България. Макар да не съм най-върлия фен, аз не съм гледал Game of Thrones. Въобще, но съм гледал примерно Викинги. Гледал съм The Witcher. Някакви такива работи. И там история и фантастика се смесва. Но всички знаят, че това е фентази. Това да. Е... Но сега тук ще е ти лут ли си, черноризец, храбър, не е магиосник, примерно, не знам, защото гледах трябва. Да, ужасяващо е. Мене много ме страх, какво ще се получи, защото знам как работи човешкия мозък, да. Той обича да има магиосници и пил-пил. В интервю с създателите на сериала ставаше дума за това, че е имало някаква хипотеза, че кирилицата е тайна азбука, която съществува от преди глаголицата и някакви такива пълни глупости. Майко, то ще стане мазало. Ще стане мазало, хората ще го смятат след това, че истина, ще го цитират като исторически източник. Да, може да си го татуират даже. Да, 100%. Не, изключен. А ти замесен ли си в този проект по някакъв начин? Нищо още няма. Просто го следиш. Да. Но в други интересни проекти си замесен. Е, сами хромна един много як въпрос и го забравих. Но това е много интересно с буквите. Честно така, много се радвам, че го обсъдихме, защото и за мен представляваше интерес. И те виждам, нали, че постоянно изширваш някакви табели, такива снимаш по пътя, които ти правят впечатление. Такова. И да я знам, ме кефи, защото понякога се замислям за неща, които
не съм се замислял и ми помагат. Сега, примерно това с писанието и шрифтовете, модните, ми го беше казала приятелката ми, която се занимава с дизайн, вече втория епизод от този подкаст говоря за нея. Предния беше спонсориран от нея. Тя не знае, още не е излезнал. Хората, които са гледали, знаят, които не са, да отидат да гледат предния епизод. Но ми помага да се замисля всичките тия неща, които говориш. Съответно, имам тук един друг такъв въпрос. Сега само да не ме лъжи паметта, понеже казах, че за да се подготвя слушах епизодът и в Говори интернет от при няколко години. Mm-hmm. Но там ми беше трудно по едно време да различавам гласовете, кой точно говори, защото сте трима. Мисля, че ти каза, че да си дизайнер и да си артист са различни неща. Звучи като нещо, което аз бих казал, да. Ти ли се го казал? Да, възможно, аз да съм го казал. Мислиш ли, че да си дизайнер и да си артист са различни неща и какво значи това? Да, само да кажа, че това е епизод, който беше преди 2-3 години да, записан да. И нали, от такава със сигурност нещата да не са отлични така. Някъде. Да, да, да. И скоро ще има нов епизод на Говори интернет, където вече конкретно говорим за шрифтове и за типография. Повече. Да, но основната разлика между изкуството и дизайна е, че дизайна трябва да решава комерциални проблеми. Нали? Айде не комерциални, но практични проблеми. Да. Тоест имаш някакъв въпрос, който трябва да се реши. Та информация как да се подреди на плакат, така че хората да разбират. Как да си направят чашата, така че хората да не се заливат с горещо кафе, докато пият. Да. Как колата хем да е удобна да седнат вътре отпред хората, хем отзад да има място за багаж. Нали? Такъв тип въпроси, които се решават през дизайн. Това е функцията на дизайна. Да. Докато съответно нали, един дизайнер не толкова се занимава с себе си, с това какво той мисля, а по-скоро се занимава с хората, които го използват нещото след това. Да, да, да. Докато изкуството много често задава някакви въпроси и не търси толкова отговор. Нали? То е по-скоро какво мисли твореца по дадена тема. Да. Поставя някакви въпроси. Много често нали, не търси отговор. По-скоро ги задава въпросите и ги оставя хората да си разсъждават сами по тях. Да. И вече има една тънка граница, където ако някой прави нещо много добре, то спира да е дизайн и просто занаят, става изкуство. Нали? Да. Това е древногръцка теория по въпроса. Те всъщност нямат дума за изкуство. Те имат дума за занаят. Древните гърци. Да. Реално хората, които много добре правят статуи, нали, много добре там отчукат камъните и се получава нещо красиво накрая, те правят много хубав занаят, много хубаво изкуство. Но идеята за и такова, нали, новата дума за изкуство, нали, изящно изкуство, нещо, което гледаш с естетическа цел, това е по-ново. Реално, когато правиш нещо много добре, може да се превърне в изкуство. Но дизайна и изкуството като цяло решават различни въпроси. Това е много интересно, че аз още го асимилирам. Че няма дума, че занаята е изкуство. Артес, нали, тя е римска даже, да. Латинска дума е. Не означава задължително изкуство. Понякога означава просто много хубаво свършен занаят. Тоест, ти ставаш много добър в нещо. Изкусен. Ето, на български думата е изкусен, откъдето идва изкуство. Да, е това да си точно нали, такъв следващата степен. Много добре. Нали, примерно един Бладжия, в началото Бладисъл, в един момент почва да рисува неща, ако рисува много добре. Да, да вече прави изкуство. Да. Кунг-фу. Да. Извисява се. Добре, това е много яко, което казваш. Аз ще продължа да мисля по него и в бъдеще ще го оставя да отлежи и ще разсъздавам още по тази тема. Изкуството задава въпроси, е друго нещо, което каза и много пъти съм го чувал. Тоест, искаш да кажеш, че дизайнера нали, се занимава с неща, които може да е примерно клиентски проект или да не е клиентски, но артиста дълбая неговите вътрешни драми, дилеми по някакъв начин. Според мен автентичното изкуство изисква един човек да има неспокоен ум, нали, нещо отвътре да го чувърка да го прави това изкуство. Мотивацията му е различна от тая на един дизайнер. Да. Нали, дизайнера, ако е добър, супер, ще направи нещо, което вече е граничи изкуство, но дизайнер по-скоро чака клиент и получава някаква задача и работи по нея. Да. Те са различни просто като дейности.
А ти за себе си, как се виждаш, има ли неща, които правиш за изкуството и такива, които правиш за дизайна? Най-често работя за дизайна и за мен е нещо ново това да работя за нещо, което да има чисто естетическа функция. Нали? Просто да е такова изкуство за гледане. Тоест, тези плакати, които сега направих да. За буквите, би ги определил по-скоро като изкуство. Нали? Нещо, което правя с такава цел. Обикновено работя по практически проекти и обичам да решавам проблеми. Но това е хубаво. Супер е. Нали? Това ми носи удовлетворение. Да. Това е нещо, което ми помага да си го реша тая вътрешна нужда да подреждам неща през дизайн, всъщност. Имаш нужда да подреждаш неща? Да. А това като OCD ли? Или? Ами, тук пак, нали, ако тръгна да търся значението на думите, реално думата за космос, нали, космос, свят, която е гръцката дума, означава да. Ред, нали, подредба. Така. Да, това означава. Да. Тоест, имаше едно голямо разделение между хаос и ред и всъщност да. Мен е пътя ми е да стигам до този ред, нали, от хаоса да правя ред. Ред в хаоса. Да, ред в хаоса. Това не беше ли на една политическа партия? Малко така се получи, да. Но този да. Подкаст не е агитация, особено за тази партия. Да. Да. Но за мен това е дизайн, всъщност, нали, да. Яко. Като си свършиш добре работата и си подредиш нещата, да. Наполовина си свършил работата вече. Дизайна е много интересно нещо. Аз за първ път осъзнах неговата сила преди години, като работих в една компания и CEO-то четеше някакви книги такива и правихме редизайн на сайта. И осъзнах силата на това как ще направиш дизайна на нещо, как потребителя ще го ползва. Нали? Все още не го разбирам толкова добре или никак даже, но осъзнах, че някой друг човек мисли първо по този въпрос. И тук да минем малко ми се иска към комерциалната част на нещата, нали, работата с клиенти. Това въпрос с... Щото той твой поглед е доста философски над работата. Ти и аз много се кефа. И тия неща, които каза по-рано и ме кара да се замисля и информацията, която току-що ми даде за периодите в изкуството. Това са неща, все, които аз не знам. И аз съм супер щастлив, че правя този подкаст, понеже по-рано като почнахме, нали, се говорихме за това. Идват някакви хора, дето ми пръскат мозъка тук и аз осъзнавам колко съм никъде. И... Това не е хубавото да учиш нови неща. Да, и по този начин да ги учиш, защото това е експерти от различни области ми дават ценна информация от начина си на мислене сега тук на мен и през мен на още другите хора, които решат да слушат и гледат. Затова ми се иска да стига и до още хора, нали, и да стане това нещо смислено и пак да благодаря, че си тук. С това лирическо отклонение и в моя хаос, в моята глава, ти имаш опит с работа с много клиенти. Сега си стигнал до момента, в който си подбираш и по-интересни проекти, не работиш каквото и да е, така да се каже. Но аз съм забелявал, че на дизайнерите ме е много трудно, човек. Защото аз основно, нали, като фриленсър или част от малък бизнес или нещо, нали, ако правя нещо сам, то е да снимам видео. И пак хората мрънкат. Пак се опитват да микроменеджват. Пак не знам си какво, не знам си що. Обаче при дизайна е още по-тегаво, защото подлежи на безброй. Нали, аз работя с... манипулирам реалност, нали. Ти създаваш реалност. Така от нищо нещо правиш. Да. И то клиент до безкрай може да иска да му променяш логото. Как се справяш ти с тая работа и къде идва тук практичността на дизайна, разбирането на клиента за това какво иска и експертизата на дизайнера, творец, който му казва кое е добре и кое не е добре? Това е много сложен въпрос. Да. Чай сега да го разглобим. В работата си като дизайнер, това, което съм разбрал, е, че най-трудната част е комуникацията. Нали? Нали, около комуникацията се въртят нещата, защото трудното е да разбереш какво иска клиента и
да намериш това нещо, което хем на него да му харесва, хем да бъде интересно за, нали, да е полезно пък и за клиентите на клиента. Точно, точно. Нали, то тук е тънкия момент. Много как, да, как хем на него да му харесва, хем ти да си спокоен, че си свършил добре работата и че в крайна сметка, нали, примерно тая брошура или това лого или там каквото е, ще стигне до... ще го харесат хората накрая. Да. И се бориш и си взимаш поуки от всеки клиент. Имам това от Борил Карайванов, който е много голям дизайнер, който аз уважавам. Го бях научил, че от всеки проект излизаш или с пари, или с опит. така че... Едно от двете. Да, полека-лека трупаш опит. Да. Нали, научаваш се какво, да влизаш малко под кожата на клиента, да разбереш точно какво иска, какво харесва. Да. И се опитваш да стигнеш до някакви... В крайна сметка е компромис, нали, между няколко неща, да се получи добър компромис. Всички да са доволни накрая. Това е един такъв... Всички да са доволни. Аз малко това въпрос, защото много неща са, искам да ги съчетая и той от моя личен опит и опита на други хора, с които съм говорил. Но, например, да кажем една конкретика. Как да си имаш доста опит и си работил силно с много педантични CEO-та? Как да се справи един дизайнер с педантичното CEO, което му казва... мръдни тоя бутон по-наляво, примерно. Трябва да му обясняваш всеки път, брат, има правила в дизайна, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Налага се да се обясняват тия неща. Да. Това е нещо, което съм си изградил като навик вече от няколко години, като работя. Много подробни записки покрай всеки проект, който представяш. Независимо дали е лого, дизайн на страница, дизайн на приложение, брошура. Ти го правиш, знаеш, че човек ще го види и ще каже дали му харесва или не, но си длъжен да обясниш защо си ги направил тия неща. Да. Нали, да има рационална част цялото нещо. Не на мене ми харесва лилаво. Ами лилавото е подходящо, защото в случая говорим за компания, която е в бизнеса с вино и този цвят би се асоциирал добре с, нали, цвета на виното. Тоест да търсиш винаги рационалното обяснение за нещата. Защо си ползвал булети, защо си разделил текста на две, да. Защо нещо излязло по-нагоре, а друго си смъкнал надолу, защо си решил да избереш снимки, а не илюстрации. Нали, да. Тоест цялото това нещо трябва да се комуникира, за да си сигурен, че клиентът ще го разбере както ти си го, защо ти си го направил така. А вече накрая, като го направиш и като го видят 1000 или 100 000 души, нямаш контрол, нали, много. Да. Ма, имаш преди, ако е примерно уебсайт, който ще пуснеш лайв. Да. Ма аз съм забелязал, че тук, то вие и в този подкаст го засегнахте доста, но пуснеш нов дизайн на сайт, първо никой не е доволен. Естествено. Колкото да е добър дизайн. Ми се едно, особено колкото по-често ползваш едно нещо и колкото повече си свикнал с него, толкова по-голяма ще е негативната реакция, когато го промениш. Не? Да. Все едно аз да вас и да ти разместя къде ти е масата, да ти е дешнане. И какъв е шансът да ти хареса повече новото. Просто хората не обичат новото. Да. Но това е много, вече тук излизаме от филма, но парадокса на искам нещо различно, ама не съм готов да променя нищо. И другото любимо ми е, като го видя, ще го познава. Да. Искам нещо ново, не знам какво е, но като го видя, ще го познаеш. Ще познаеш друг таратанци, но да. Да. Ти си го усетиш, брат. Трудно е, много е трудно това. Да. Да, трудно е. И знаеш ли, сега този въпрос не знам как ще се стори, но понеже дизайнерите, уеб и графично особено, много често се грижат за бранд идентичност. Mm-hmm. И можеш ли да кажеш, ти си правил сигурно... Случвало се да правя, да. Да. Кво за теб значи думата бранд? Защото е така, някои хора си мислят, че да брандираш нещо, значи да облепиш нали, баничарката с фолио. И това е нещо, което се опитвам да обяснявам и на клиентите, нали, че не е просто цвета и логото да го направиш. Нали? Ти можеш да го направиш, но това не те прави бранд. Да. И това е другото, нали, понякога даден бранд може да иска да си смени логото и да иска да започне да изглежда по друг начин, но всъщност дали това е добре винаги. Да. Дали не е по-добре хората вече да го възприемат по някакъв начин и да градиш отгоре върху това нещо, а не да почваш от нулата и да ребрандираш и редизайнваш. Да. Бранда е всъщност, нали, цялото усещане, което се получава, когато един човек ти използва продукта или услугата. Въобще не е задължително да е логото.
Да. Нали, има много грозни луга, които обаче хората не го коментират това, защото им остава впечатлението за добър продукт или за лош продукт. Да. Така че някакво комплексно такова, комплексно облъчване от страна на компанията към човека през всичко. През опаковката, през това как, какъв е продуктът, през това как се държи продавача на тази компания, да речем, ако има магазин. През всичките малки детайли, които изграждат една компания. Така че бранда е много голямо нещо. И дизайна в него е само част от него. Така че това, че имаш красиво лого, не те прави задължително успешен бранд. Нали? И тук само това ще ти го дам за пример. Много често, вече не толкова, но преди се случваше, клиента идва и казва, искам лого като на Nike. Нали? Или като на Apple. Да. И те вече с идеята, че като има такова лого и вече те ще са Nike или Apple. А то не е така. Всъщност те вече имат впечатление от компанията Nike, която прави яки маратонки и запомнящи се дрехи от хубави материи. И всъщност те затова асоциират тези неща с това лого. Тоест работи абсолютно на обратно принципа. Не е защото са видели логото, да са им останали добрите впечатления. Да не говорим, че най-вероятно аз не знам Nike от коя година са бизнес. Но най-вероятно първият им сблъсък с Nike е бил като компания, която е лидер в индустрията. Nike. Да. Нали, те не се сблъскват с това тикче като стартиращ бранд. Същото тикче, ако дойде при, нали, ако си представим, че Nike не имаха друго лого. Нали, да. Съществуваха, но имаха друго лого. Да. Ако ти това тикче го предложиш на произволен клиент, шансът то да бъде отхвърлен е огромен. Нали? Ти точно кажа, че от сема една стъпласта маса, да, кой да ми дадеш тикче. Нали? Да. Да. Да, хората въобще не го разбират това. И нали, моля слушателите и зрителите, на които това им се струва тривиално за дискусия, да ме извинят. Но аз държа да го говоря, защото хората не ги разбират тия работи. То е като също и с много други бизнеси и работи, но клиента не е длъжен да разбира в дълбочина твоя занаят, ако ти го особено и ти си свършиш добре работата. Но това с подробните записки и обяснения е много добро. А мисля, сигурно ти ще кажеш сега, че има различни типове клиенти и някой не иска да им обясняваш нищо. Някой пък иска всичко да им обясниш. Като цяло един клиент, като си плаща, иска да му обясниш нещата. Нали? Mm-hmm. Защо си го направил това нещо и защо така. Иска да види един, два, три варианта на това, което правиш. Да. Имам късмет да имам и такива клиенти, които ми се доверяват и да не се налага да правим различни варианти. А, така. Нали, аз като цяло не обичам много вариантите, защото все едно означава, че не си разбрал добре задачата. И да. Затова да. Не си разбрал точно какво иска клиент, и затова му даваш едно синьо, едно зелено, едно червено и се надяваш да оцелиш това, което той е искал. Ако си разбрал добре заданието, може да минеш без варианти. Нали, да. Но този момент с документирането на процеса, нали, защо си стигнал до това решение, според мен е важен. И първо, от една страна хората дизайнери или творци не трябва да се чувстват зле от това, че трябва да се аргументират. Нали? Защото имам чувство, че някои се дразнят. Нали? Дори на мен понякога ми се е случило, нали, малко да се дразна. Сега какво ще се обяснявам? Трябва да си го защитаваш и да се види, че това е процес и е аргументирано и е мислено, а че не е нещо, което просто си направил така случайно. Така го усетих просто. Ти може да си го усетил така, но трябва да обясниш, защо си го усетил така. Точно, защото обикновено, ако си професионалист, знаеш, що си го усетил или може да го обясниш. Имаш интуиция, имаш опит вече голям. Да. А от друга страна, аз казвам, че има различни типове клиенти, защото Крис До, следваш ли от този тип? Не знам какво е. Той е един печага дизайнер, който е имал голямо дизайн студио, агенция, видеопродукция са правили, работили са с май, с Disney, Warner Brothers, някакви супер големи брандове и бла-бла-бла. Штатите и сега общо взето учи хората как да са креативни професионалисти. И той често обяснява как да подхожда с различни типове клиенти. И преди малко, като си говорихме, ти каза, че как да кажа, избираш някой брат, забих. Идват приема при тебе хора, ето искат брошури. Тега. И ти им кажеш, сори, ама не се занимавам с това. Занимавам се с други неща. Но те обикновено са прайс шопъри, нали? Идват. Те си търсят цената, да. Да. Ти как се оправиш, като дойде някой прайс шопър при тебе и почне да
Ми, трябва да си оценяваш горе-долу реално труда. Нали? Да можеш да прецениш колко ти струва труда и да знаеш защо се занимаваш това. Сега не винаги се прави всичко за пари. Знаеш, има проекти, които си струва да ги направиш просто защото искаш ти да си ги направил. Да. Носи ти удовлетворение. И тук, нали, тук пък е тънкият момент, че не трябва да се позволяваш нещо само, защото ти е приятно да го правиш, да си го продаваш на безценница. Да. Но има, нали, такива неправителствени организации и някакви неща за приятели, които си струва да ги направиш без да мислиш за парите. Но като цяло трябва да можеш да си защитиш сумата, която искаш. Как да разбереш каква е твоята цена? Имаш ли модел, имаш ли формула? Правиш ли проучване? Правиш, трябва да имаш и добра идея за бранша, нали, какви са цените в бранша, какво се случва в България там, или в Европа. И оттам нататък вече трябва да си измислиш как да оценяваш работата. Да. Да си имаш, знаеш ли методика, която използваш? Аз се опитвам на много често, нали, те са два вариантите, ползвам ги и двата, честно казвам. Но единият вариант е да си смяташ в часове колко би отнело нещо. И другия вариант е да дадеш цена на куп, така че да кажеш, нали, тук това е цената, това е работата, по-малко повече, това ще е цената. Нали? Да. Това го правиш, когато знаеш добре с какво се захващаш. Примерно, като правиш една брошура А4, там някаква листовка сгъваема, примерно, ти знаеш, че няма как вътре да има някакви извънземни неща. Нали? Да. Знаеш горе-долу колко време ще ти отнеме и спокойно може да дадеш цена, без да даваш някаква точна цена на час. Да. Но реално всичко идва от времето. В крайна сметка времето е пари. Нали? Всичко е производно на времето, като цени, което даваш. Е, да, ама сега тук ти работиш ли на час все още? Да. Правиш ли? Е, добре, ама не е ли по-ценно да свършиш една работа по-бързо, отколкото да я свършиш по-бавно? Ами, със сигурност е по-добре за тебе да я свършиш по-бързо, но ако взимаш, нали, реално колкото по-добър ставаш, толкова по-малко пари ще взимаш на това принцип. Да. Така че ти си залагаш си някакво време, пък вече ти дали ще успееш в това време да го свърши за 10 минути или ще го свърши за 2 часа. Това си е в крайна сметка. А това пак е някакъв estimate, който да го дадеш на клиента, което пак си става, нали? Да. Че общо взето търсиш някаква златна среда. Някакъв компромис е винаги. Да, и дори това да е казваш, че е на час, то не е точно на час всъщност. Не продаваме точно картофи. Да. Нали, не можем то да кажем, дай ми 2 килограма труд. Дизайн. Да. Знаеш какво сетих сега тук един казус, ти ще кажеш. Последните ти проекти горе-долу какви са? Уебсайт правиш? Интерфейси на приложения, уебсайтове и графична идентичност. Това са ми нещата, около които се въртя напоследък. Каза, че... Нали, мога ли да споменавам брандове, с които се работи? Да. Каза, че ти си човека, който седи до голям степен зад уеб присъствието на Капитал. Да. Други такива по-любими или интересни клиенти и примери имаш ли? Ами, тук така от по-последните направих редизайн на Медиапул, на сайта на Медиапул, и беше много приятен проект, защото взе и награда за медиен сайт на годината, което беше яко. Яко, да, честито, браво, да. Също аз го бях видял, това не се сетих въобще за интрото, ще го ползвам. Да, ми той е такъв, нали, голям новинарски сайт за България, хората си го четат и всъщност имаше нужда от този редизайн от доста време вече. Да. Имам такива проекти, които са малко по-нишови, хората не знаят за тях, но примерно дълго време работих по Wattbike, което е смарт тренажер. Нали? Примерно, но по други начин. Да. Там съм правил интерфейса на приложението, нали, на таблет и на телефон, как го управляваш това колело. То това вече е UX UI тук, нали? Да. Имам и други проекти. Сега, примерно, работи по един много голям образователен проект, онлайн проект, който тепърва ще излиза. Там са, до тук сме към 130-140 екрана сме нарисували. Нали? Много, много голямо нещо. Така че имам си големи проекти, които се движат обикновено с месеци и с години. Да. Нали, питам те просто е така да споменеш, защото има един казус, който се появява понякога при работата с клиенти и извършването на сходен тип услуги за различни по големина бизнеси. И примерно ти си определил цена за твоя труд и я даваш и на корпорация Хикс, например Мерцедес, и на Жоро с сервиза, примерно. Той единия няма как да ти е клиент, ако другия ти е клиент, но според някои хора
това е, не можеш да даваш, въпреки, примерът е твърде контрастен, който дадох, но да кажем на две компании с сходен бизнес, едната малко по-голяма от другата, малко по-голяма. Може да го дадем с хранителната индустрия. Да. Тоест, в един случай имаш един ресторант в един квартал, в другия случай имаш верига от заведения. Точно така. И единият се чувства несправедлив, че му работиш на цената на другия. Имал ли с подобен казус и мислиш ли, че трябва да се дава по-малка цена на по-малкия бизнес и по-голяма на по-големия, защото е много голям, само е за това? Ами, първо мисля, че трябва да влагаш еднакво усилие в работата си, независимо дали клиента е, нали, кварталната бакалия или е нещо си, защото ти трябва да си свършиш добре работата. Няма как да не я свършиш добре. Да. Оттам нататък, разбира се, може да варираш малко бюджетите, защото, защото е ясно, че като ти дойде верига бензиностанции или нещо такова, няма да ти отнеме същото време, какво ще ти отнеме, нали, малък клиент. Така че в крайна сметка цените излизат различни. Да. Той обема на работа неизбежно е. Дори, нали, крайния продукт и в двата случая да е едно лого, примерно. Да. В един случай ти ще си вложил много по-малко време, със сигурност. Със сигурност. Да. Да, и аз съм на същото мнение и то никога не е същата работа. Сега, другия въпрос, че някои хора се опитват да го извъртят, нали, така че да ти извият ръцете. Съответно, аз си говоря тук за лични примери. Не знам клиента дали слуша, но няма да му свалят много. Това е интересно. Това е интересно, защото също така ти каза, че сега предимно сам движиш нещата, имал си преди екип. Как стоят нещата? Имаш ли служители фултайм? Работиш ли с други фриленсъри, колеги или как действаш ти? Ми сега съм си разделил вече така работата повече. Харесвам я за специализиран в дизайна. Да. Фирмата ми преди време се опитваше да бъде всичко, нали, да бъде рекламна агенция, development студио и изпълнител, нали, с там печатането на края на материалите и брандирането, но истината е, че на мене ми носи удовлетворение работата като дизайнер и затова искам да специализирам само в дизайна. Или си да ги махнеш тия другите звена. И оттам нататък имаме си компании, с които работим, когато трябва да се прави девелопмент на сайт, компании, които изпълняват добре брандиране и, нали, хора, които се занимават с маркетинг и с копирайтинг, така че всеки в общи линии си знае какво прави. Да. И това ми носи така някакъв добър баланс. Тоест, фокусираш се на това, партнираш с други хора и не се правиш на агенция. Мисля, че този период с агенциите, които правят всичко, почва вече да поприключва. Почва да поприключва. Не може да правиш всичко добре. Да. Няма как да стане. Да. Освен ако не си много голяма агенция, обаче това идва с съответните бюджети и съответните клиенти. Нали? Да. И реално накрая те пак стигат до подизпълнители обикновено. Да. Ама ти като, ако дойде клиента през тебе, ти играеш ли го middleman, т.е. движиш ли целия процес и примерно накрая да си слагаш прямо project management fee за тебе, което е абсолютно файн или комисионна, или просто разпръскваш комуникацията и ти си движиш нещо, то пък клиентите си купщуват и твоите други контрагенти. Зависи от клиента. Правил съм ги всичките варианти. Всичките схеми. Зависи, нали, какъв е клиента, доколко самия клиент е наясно какво иска. Да. Понякога има нужда от това да му помогнеш за project management, понякога си знае много добре какво иска и няма нужда да се месиш там, където се оправят добре и без тебе. Да. Наистина да дадеш стойност на клиента. Питам те, защото и на мен ми случва това и понякога се чуда по кой път да поема точно, тъй като, нали, аз правя видеопродукция, правя и партнирам се с други хора, които правят контент и фейсбук реклами. И участвам понякога и в двете неща, защото знам, че клиентът има нужда от това и трябва да му помогна. Ако усещаш, че си полезен, защо да не го направиш? Да, в един момент идват повече часове работа. Сега ти не искаш на всички ден взимаш пари за всичко, но понякога трябва. Anyway, това е просто чисто любопитство на мен от човек, който е минал по този път, по някакви, нали, други начини. Значи на мен мотивацията ми е, когато правя даден дизайн, той да стигне до финален продукт, който е максимално близо до дизайна, който съм направил. Така. Нали, когато става дума, примерно, за сайтове особено. Да. Оттам нататък аз имам изгода клиента да се разбира добре с девелоперите. Да. Имам изгода девелоперите да са разбирали добре какво се иска от дизайна. Да. Така че тогава бих участвал, нали, по-близо в цялото нещо. Да. Не винаги е необходимо. Понякога обаче клиентът, примерно, си има изпълнител на това нещо и му трябва просто картинката.
Да. Така че тогава не се намесваш. Да, да. Интересно. Да. А ти тия дизайни, има ли значение под формата, на която се рънват? Дали е прием WordPress или нещо друго? Няма. За теб има ли някакво значение? Не. Не си се специализирал, прием ще правим тук Webflow, уебсайтове или WordPress? Или... Зависи от клиента. Понякога едно работи добре, друг път друго. Наистина, но това вече има... Малко е като да искаш да се нахраниш и да имаш варианти да дадеш и дюнер, и хамбургер, и да. Не знам си какво да. С трюфели, нали? Винаги има варианти. Да. Това, което ти е, което ти върши работа в конкретния случай. Не съм някакъв такъв да съм вързан към определена платформа и определен програмен език. Да. И... Винаги дюнер, това е отговор. Да. Добре, има нужди от дюнер. Моля? Има нужди от дюнер. Да, има. Аз се шегувам, защото по-тясната аудитория моя от която от повече години ме се шегува с мен доста. Все още хора ми пращат снимки, че едат дюнери, че бях направил едно клип, че там истината за мен и че се храня само с дюнери, някакви такива тъпоти. Но човек, като преследва креативния си повик, прави всякакви тъпоти понякога, докато стигне до подкаст. Добре, има много неща, за които да се говорим, за дизайн и неща, които си правил, но... Няма как до безкрай да се говорим, а и понеже понапреднахме във времето, искам да приключим с едно друго твое хоби и да ми разкажеш за него, но при това, понеже ти имаш доста татуси, ти обичаш ли да говори за това? Окей ли си да говори за това? Някои хора го приемат много лично. Мога да ти разкажа някакви неща, но не знам колко ще им е интересно на хората. Защото... Хората, ние сме сега тук с тебе, аз понеже скоро си направих още един и съм вече в този филм. И твой имаш доста видими. Примерно ти имаш макове, това са макове, нали? Да, макове са. Търсиш ли някаква символика, като си ги правиш тия неща? Дизайнваш ли се сам татуси понякога? Ами тези повечето съм си ги дизайнвал аз, нали? Някакви картинки, които съм харесвал. Това какво стана тук? Извинете, пауза. Това твой телефон ли? Не, твоя. Съжалявам много за прекъсването. Целият стол се развибра, защото телефона ми се навря вътре. В принцип го изключвам вниз. Тръгна да разказваш за татуси. Да, за това, че си дизайнваш сам татуси. Избирам си картинки, правя си адаптации, които са на базата на тия картинки, защото не може всяка, нали, кожата не е като хартия. Някои неща, геометрични фигури не се получават, по-малки детайли не можеш да направиш. И си ги адаптирам така, че да ми харесват. И после татуиста, да. Те не мрънкат татуистите, нали, че си им казвали това е дизайна. Някой чувства ли се ощетен като твоя? Има различни видове татуисти. Нали? Някои си такива искат те да са направили картинката и те си творци от всякъде. Да. Има и такива, които са много добри в това да ги нарисуват нещата. Да, на кожа. Да. Човешка. Да. Жива, което си е тегаво. Аз съм си намерил човек, от който съм супер доволен и вече напоследък само при него си правя нещата. Къде ходиш ти? Да, правим реклама, то няма, ако си окей. Да. Само, че трябва да се сети как се казаха точно Inkfiles, мисля, че бяха. Може. А той се казва Александър. Яко. И съм много доволен от него, защото работи наистина много фино. Ink Factory се казва. Ink Factory, Ink Factory. И да, и Александър там е младежа, който ме рисува най-често. По твой дизайн. По мой дизайн. А търсиш ли символика? Защото другото хоби, за което исках да говорим, е таро и аз се опитвам да ги съчетава нещата. Ами там съм, много да, хитро. Вързани съм. Търсиш ли символика? Или просто... Защото някои хора си правят... Аз имам един познат, той беше тук също, но той си прави много неща, защото го кефат просто и дадат сета. Е, те за да го кефат, значи той може би ги свързва с нещо. Пък. А може би не казваш. Може. А пред теб има ли? Да, всеки татус си означава нещо. Нали? Свързане с нещо, което е там от моята работа, от моя живот. Като цяло се старая нещо, като ми се задържи в главата повече от 2 години. Нали? Да си го татуираш. Да. Да, нали? Да съм сигурен, че е нещо, което не е било, че е минало и заминало. Да, това е интересно. Защото при мен е това, което татуирах последно, основата му е имам от 6-7 години в главата си. Обаче му по-голямата част всъщност се добавих сега от нещо, което преживях така. И така го усетих. И си казах, ебал съм усе, ще го направя. Да, но основата си остава философията, нали, която от години. А старото как станаха нещата? Старото ми е било интересно така заради психологическата му страна винаги. Защото
аз не вярвам в зодии, нали, не съм такъв... Да. Да, нали, не мисля, че можеш със старо да предвидиш кой ще е следващия президент на, на щатите. Нали, примерно. Mm. А, обаче като символика и като образи, които са върху картите, е много интересно, защото е... така има... има връзка с психологията, с несъзнаваното, с историята на, на културата вътре. Нали, самите карти са много интересни. И затова винаги ми било интересно да си го чопля, да си го разучавам, защото има, има какво ново да научиш. И, и вече, нали, е хубаво пък като, като се търсиш себе си, нали, като си мислиш някакви неща, да си гледаш карти от време на време. Да си обясняваш някакви неща. Да. Те често нещата ти вече ги знаеш, просто това ти помага да ги извадиш по-лесно наяве. Мисля, че това старото и всичко е просто, човек вярва в това, което иска. И ти просто искаш да се убедиш. То всъщност, какво знам, че карти таро? Аз нямам представа. Имаш ли тесте в тебе? Не, не си нося в мен тесте. Картите таро представляват като карти за игра. Да. Но към картите за игра има добавени още едни 20 няколко карти. Фактически, модерните карти за игра са част от картите таро. Да. Ние, нали, имаме спътия, купа, каро, пика. В тарото има жезли, пентакли, купи и мечове. Окей. Те са 4 боите. И вътре в тези 4 бои, съответно, имаш двойка, тройка, четворка, вале, дама, со. Да. В тарото е почти също. Там имаш, нали, пак двойка, тройка, четворка, имаш паш, имаш принц там и имаш кралица и крал. Буквално са същите карти, просто са им сменили малко картинките и са получили модерните карти. Някаката работа. Обаче към тези карти в Таро има още едни, едни, които се казват големи аркани, които всъщност са тия карти от филмите, дето ги виждаме понякога. Смърт, кулата, любовниците, императора, нали, които са вече така малко по-богати като символика и като значение. И вече оттам нататък ти като слоиш картите, и мозъкът ти автоматично сгубява история от тях, защото така работи мозъка. Даваш му 2-3 картинки, той вече има история. Да. И така работи всъщност старото. То ти помага да си подредиш тия неща, които си ти в главата и без това. Но ти си го правиш, си теглиш карти за себе си и търсиш някаква символика. Да. Не, защото като чуя таро, аз представям, че отия някъде, някой ще тегли, някой ще ми тълкува малко гледачески работи. Не бе, то си има гледачки, ходи си на гледачки, ако ти е приятно, нали, ако имаш нужда от тази част да ти леят куршуми, нали, да ти гледат, това е супер, има хора, които имат нужда от това. Да. Те имат нужда от други неща, нали, но това си е техен проблем. Да. Мене тарото не ми е интересно заради това. Нали? За защо? Вини... Ами тази част, където ми е интересно да видя мозъка ми как работи и каква история ще сгуби, като види карта на кула, на обесен човек и на череп и на две чаши. Да. Нали, от това, от това аз виждам вече някаква история. Нали, почвам да мисля сега, този череп тук какво означава, какво е свършило, нали, кой е, защото обикновено не е, не е че някой е умрял. Окей, чакай. Всяка карта има някаква символика, която ти можеш да провериш в Каро Таро Дикшенари. Точно така, има книги, има и сайтове, да. И ти знаеш картите и, и си разказваш история за себе си, нали така? Може да я разкажеш и за друг. Нали, въпросът е като почваш да го правиш да мислиш конкретно за нещо, нали, за да се фокусираш в това, което правиш. Да. И, нали, мислиш за работа. Да. Турмозите сега с този клиент да продължава ли, струва ли си да продължава се боря в тази посока. Тел, и слагаш малко карти. Да. И те почват да ти разказват история. Тук е имало тежко минало, после се е получило добре, с, като си работил с много хора, после си видял, че всъщност по-добре да работиш с малко хора. Тия карти, нали, това могат да, така могат да се използват. Аз така ми е по-приятно да ги използвам. Тоест могат да ти помогнат, ти така си разкажеш, да тълкуваш някакви реални събития. И да си вземеш решение, да се успокоиш по някакъв начин. Да. То, това има хубавото. Те са така много универсални карти. Всеки ден ли си теглиш карти? Старая се един път на... Айде, не всеки ден, но почти всеки ден си тегля някаква карта и си я гледам. И, нали, си мисля какво означава. За който му е по-интересно за Иван и Тарото, ако мога така да кажа, има един подкаст с теб, който е на тема Таро. Да. При Бибонс. Как се казваше подкаста Ниня? Нещо за Girls беше. Girls We Are. Да. Който е Таро за ентусиасти, се казва заглавието на епизода. И доколкото разбираме, един от най-слушаните на този подкаст. Да, беше. Аз не знам тя дали го развива все още или е спряла. Не съм попадал май на нови епизоди. Не, че и по принцип съм де, но попаднах, защото ресърчвах, но съм, знам коя, знам, че има подкаст, попадал съм и преди. Мисля, че прави готини работи. Това коя година? Тип, при няколко години? Две години може би да е било. И ако да, за който иска още за Таро да ходи там,
Да. Нали? Да, и по-нататък това ми е нещо, което ми е хоби и мисля, че имам планове да го развивам още. Да. Ами ще видим как ще решиш да подходиш и да споделяш. А пък за който иска да те намери, ти имаш личен уебсайт. Да. Ще го линкна отдолу в, или отгоре в описанието. Не знам коя платформа, кой какво слуша. И има един последен въпрос, който задавам вече на гостите си, като традиция се заформи, тъй като подкастът се казва Креативен живот, е какво значи за теб креативен живот и да живееш креативен живот? Ами, тук малко пак философски, но наскоро да. Прочетох, Ницше е казал, че единственият смисъл на живота е да твориш. Уау. Което е супер яко, защото наистина моментите, в които се чувства човек жив, е когато създава нещо, нали, от нищо прави нещо, от този хаос към този ред, като отиде. И това е смисъла. А вече конкретното значение, дали ще рисуваш, дали ще правиш коли, дали ще готвиш, това са детайли. Важно е да твориш нещо, нали, след тебе да има повече, отколкото имало преди теб. Това е супер, супер. Това ти си четвъртия човек, на който го задавам този въпрос и направо нямам търпение да чуя още отговори. Това беше много добър отговор. Ще си го открадна. Добре. Ще си го открадна, защото не си нада. За какво сме тук, ако не дадем някаква стойност? Другото е си, нали, животно. Сега ядеш, спиш, там още едно-две неща. Да. Но това не те прави човек, нали? Да. Да твориш те прави човек. Да твориш те прави човек. Дали не кръстим така епизода? Иха. Да твориш те прави човек с Иван Гинев. Много яко звучи. На мен и аз мисля, че звучи яко. Благодаря ти много, че дойде и отдели от времето си толкова много да си поговорим. За мен беше супер интересно. Надявам се и за хората, които са слушали. Хората, които все още слушате. Лайк, коментар, въпрос, Patreon. Всички тия неща са добре дошли да покажете любовта си. Ревю в Apple Podcast. Пратете най-вече пратете на ваш приятел, приятелка, колега, бивше гадже, на някой, който има нужда от този подкаст, на лично съобщение. Освен ако не са ви блокирали. Мерси много пак. Благодаря. И чао на всички. Чао. Бах ти, акото стана. Доволен? Наистина, аз съм супер доволен човек, много ти благодаря. Са много яки неща каза и много непринуден разговор стана. Надявам се да съм му дал някаква конюнктура така. Мисля, че ти добре си го структурира. Много хубави въпроси задаваш. Благодаря ти. Понякога имам чувство, че задавам абсурдни неща и ако мен ме питат, ако аз се ги задам на себе си, ще се ударя един шамар. Ами, той е малко, нали, като говориш с човека, те тогава излизат. Да. То това е. Само наши, само...